Община Шумен има план за отремонтирането на тротуарите в града, каза за телевизия Шумен кметът Любомир Христов. То ще се извършва поетапно в различните части на града. Могат жителите, вие знаете, че има такава процедура. Процедура, когато има някой желание да отремонтира съответно тротуар покрай там, където живее, пуска молба в общината, издава му се разрешение и извършва си ремонт. Граждани, които искат, могат да се организират и сами да ремонтират площи пред домовете си, но едва след специално разрешение. От тук нататък в кварталите ще се опитаме да започнем от ремонтиране на тротуарите с полагане на асфалтова настилка. Това ще бъде. Виждаме, че това го правят вече в много от големите градове на България. Нали, с тях се сравняваме и с европейските също така. Така че и това ще започнем да го правим. Но целта е, когато започнем да правим съответно тротуари, да можем да подменим и бордюрите, а не да правим частично, а следващата година да се опитваме да сменяме бордюрите.